И сега, голямата награда в категория игрален филм отива при филма Избор от второ средно училище професор Никола Маринов, град Сърковище, с ръководител Деница Любомирова. Ние сме само за красота. Продължавате все така. Диана. Асфалтът гори под колелата, дъската тепти. Спомням си за времената, когато бяхме само аз и ти. Деница Любомирова. Само да кажа, че за ръководителите грамотата звучи така: за най-вдъхновяващ ръководител на ученически екип. Да го имате предвид. Всеки